На 13 юни за област Стара Загора са обявени 22 случая на заразени с COVID-19. 4 от тях са диагностицирани през последното денонощие, а останалите 18 са на хора, които са работници в Старозагорското производствено дружество «Градус» и пробите им са взети през предходните дни. Директорът на регионална здравна инспекция Стара Загора, доктор Станимир Станков, обясни причината за разминаването в броя на заразените, който се обявява чрез единния информационен портал. Смятам, че най-вероятно, поради това, че системата за вписване на данни затваря в 22 часа, а колегите в лабораторията понякога продължават и след този час, това е една от основните причини за разликите, които се натрупват. Четирите новопотвърдени случаи през последното денонощие на територията на област Стара Загора не са на работници от двете предприятия, в които са установени огнища на коронавирус. Към момента обаче производствата не работят. Извършва се многостепенна дезинфекция, която ще завърши с крайна дезинфекция. Започват работа хора, работници, които имат отрицателни PCR-и и съответно са в нови защитни облекла, висок клас облекла. Отделно са прецизирани входовите, изходите, потоците в предприятието и са разтегнати почивките, така че да няма струфване на големи групи хора. До момента в градус има 27 заразени хора, които са жители на област Стара Загора. Четирима от тях са настанени в клиниката по инфекциозни болести на университетската болница. 55-годишна жена е интубирана. В текстилното предприятие Наталия до момента са установени 7 случая на COVID-19. Четирима души също са в клиниката по инфекциозни болести.